Здравейте и добре дошли, аз съм Виктор Динчиски. Днес ще ви покажа една страхотна рецепта за мариноване пилешки бучета, като ще си направим пиле адобо или просто преведено означава мариновано пиле, но това е едно ястие, което произлиза от Филипините и днес ще ви покажа как да си го приготвите. А пък пилешкото месо, което ще използвам в днешното видео, ми беше предоставено от страхотния екип на ферма Гората, които се занимават с животновъдство тук в България. Като те отглеждат животните си пасишно и по този начин те имат възможност да се разхождат във фермата, да хапват от храната, която е характерна за тях. Така че ви съветвам да разгледате тяхния сайт и да видите продуктите, които те предлагат. Оставам линк долу в описанието на видеото и също така сега ще излезе и на екрана. А когато решите да си поръчате от техния сайт, вече може да използвате промокод VND10, за да получите 10% отстъпка от стоеността на вашата поръчка. Така че отидете в тяхния сайт, разгледайте техните продукти, съветвам ви да разгледате както и пилетата, така и телешкото месо, тъй като е от специална порода, която е месодайна. Повечето породи тук в България, които гледаме, са мекодайни животни, така че обикновено не са толкова качествени от гледна точка на месо, но те предлагат изключително хубаво телешко месо, така че погледнете сайта им, харесате си нещо, но сега нека да започваме с днешната рецепта. Днешната рецепта, макар и много вкусна, се прави изключително лесно, буквално има само няколко стъпки, като първата е да си мариноваме пилето, но затова първо трябва да си направим маринадата. За нея трябва да си обелим и смачкаме скелетките от една глава чесън, като знам, че това може да звучи като изключително голямо количество чесън, но то е само за овкусяване на маринадата и след това на соса, но няма да се озове в крайния продукт, така че не се притеснявайте, че ще се усеща прекалено много, особено когато ще трябва да се бори с по-силни вкусове, като соевия сос, който ще използваме след малко. След като си обелите и смачкате леко чесъна, може да вземете купа и да си забъркаме маринадата, като за нея ще ни трябва малко кафява захар, черен пипер на зърна, оризо оцет, соев сос, малко вода и чеса, на който си приготвихме. В традиционната рецепта вместо кафява захар се използва кокосова захар, но тук в България трудно бихте намерили, така че я замених с малко кафява захар, а оризовият оцет лесно може да намерите в повечето супермаркети, като ако искате вместо него да използвате обикновен оцет, използвайте малко по-малко количество от някакъв бял оцет, като ябълков например. Може да сложите и в маринадата и няколко листа дафинов лист, но на мен ми допада повече без тях. След като си разбъркате всичко заедно, си сложете вътре пилешките бучета, покрийте с стреч фолио и ги оставете да се мариноват в хладилника от 2 до 24 часа, в зависимост колко бързате. Като тези бучета доста ми допаднаха, тъй като бяха по-месисти и доста подходящи за тази рецепта, тъй като им предстои бавно готвене. И ето ни на следващия ден, като бучетата вече са ни готови да бъдат превърнати в един страхотен обяд, като по принцип изцяло може да пропуснете мариноването и да използвате маринадата, която направихме само за сос, който да се готвят бучетата. Но вкусът на ястието тогава е драстично по-различен и бих казал, че голяма част от него остава в соса, не се поема толкова от месото. Ако искате да усетите истинския вкус на това ястие, бих препоръчал да отделите необходимото време, за да си мариновате месото поне 12 часа. Но сега, за да можем да запечатаме повърхността на пилешкото и да му придадем апетит на златиста коричка, ще трябва да си го подсушим от маринадата, като не се притеснявайте, че това ще убие вкуса й. Тя е имала предостатъчно време да проникне в месото и да го вкуси хубаво отвътре, така че загрейте си едно тиганче с малко олио и слагайте да ви се запържат бучетата за по 3-4 минути от всяка страна. Този тъмен карамелизиран цвят, който виждате след като ги обърна, се дължи точно на мариноването, тъй като в маринадата има захар и соев сос, които помагат с постигането на този апетитен цвят. Без да ги мариновате, винаги ще стоят една идея по-бледи и не толкова апетитни. За тази рецепта може да използвате и пилешки задни бучета, но тъй като си готвя в по-малко количество, аз предпочитам да използвам тези предни бучета, тъй като 4 броя от тях ми се събират перфектно в тиганчето, макар и тези, които ми донесаха от ферма Гората, да бяха една идея по-едри и месисти. След като бучетата са добре запечени от всякъде, си ги размърдайте леко с помощта на щипки, за да може да се отлепят от дъното, след което си прибавете запазената марината, тъй като тя е изключително мултифункционална и ще бъде не само марината, бульон, в който да ни се готви пилешкото, докато стане изключително вкусно и крехко, но и накрая ще си я редуцираме в сос за ястието, просто какво повече ви трябва. След като изсипете всичко в тигана, оставете маринадата да заври, след което си намалете леко котлона и сложете капак или в моя случай тавичка, след което оставете пилешкото да се готви така за 30 минути. След това може да премахнете капака и да обърнете бучетата, така че да се сготвят равномерно.
Накрая си сложете отново капака и оставете бутчетата да се подготвят соса за още 30 минути, като по този начин те ще станат изключително крехки и ще поемат още повече от страхотния вкус на маринатата, като и тя ще започне леко да се редуцира и да се превръща в вкусен сос за ястието с изключително концентриран вкус. Докато изчакваме да ни се довърши месото, може да си подготвим и гарнитурата, като традиционно това ястие се хапва сервирано върху купчинка сварен бял ориз, но аз не съм от най-големите фенове на чистия сварен ориз, така че мисля да ви покажа една изключително мързалива версия на варен ориз, която все пак има малко по-интересен вкус и винаги се получава много добре. За нея в касерола ще трябва да си сложите една чаша ориз, след което да налеете вътре 2 чаши и половина вода, да сложите малко сол и накрая малкият хак, който прави този ориз малко по-интересен, е да начупите вътре на купче пилешки бульон. В последно време не съм голям фен на тези купчета бульон, но има 2-3 приложения, за които все още си ги ползвам, като искам просто една по-лесна и бърза версия на нещо. След като сложите всичко в касеролката, си оставете да ви се свари напълно ориза и той трябва да е готов по почти същото време, което ще ви е готово и пилешкото, така че ще можем да си хапваме и двете неща топли, а последното нещо, което ще приготвя, е да си накълцам малко зелен лук, тъй като е доста характерна поръска за това ястие и мисля, че му придава интересен цвят и вкусът на суровият зелен лук се съчетава добре с силният вкус на пилешкото и сос. А сега вече като сме си подготвили всичко, остана само да отлупим пилешкото и да видим колко крехко и сочно е станало, направо е започнало да пада от коста, така че можем да си го изкараме в чиния, след което да прецедим останалият сос през цетка, така че да изкараме чесънът и зърната черен пипер и да го върнем отново на котлона за 10 минути, за да го редуцираме още малко и да му концентрираме вкуса. Виждал съм хора да слагат от соса директно в чинията, без да го прецеждат, но лично на мен ми е малко неприятно да дъвча целият зърна черен пипер, така че предпочитам да си го прецедя. Ако на вас не ви пречи или просто се чувствате една идея по-мързеливо, може да си го използвате и така, но не би го препоръчал. Аз ще си оставя моя прецеден сос на силен огън, докато не се редуцира наполовина, след което ще си върна пилешкото вътре, за да стои топло и сме готови да сервираме и да хапваме. Ако обичате съвсем силни вкусове, може да оставите соса да се редуцира още повече, почти до получаването на сироп. Така е може би по-традиционният начин за сервиране на това ястие, но лично за мен вкусът на сироп от соев сос е прекалено силен и почва да ми става натрапчив, така че предпочитам соса да ми е с нормална консистенция. Но сега, за да сервираме нашето пилешко адобо, ще си направим една купичка от сварен ориз в центъра на чинията, след което ще кръстосвам 2 от вкусните бучета и ще поля всичко с нашия страхотен сос. Накрая ще поръся и с малко зелен лук и сме готови да хапваме. Ястие с изключително силни и комплексни вкусове, което се прави почти без никакво усилие, изисква се само малко търпение за мариноване на пилешкото, но повярвайте ми, чакането си струва. Аз ви пожелавам приятен апетит и както винаги, ако имате някакви въпроси относно ястията, може да пишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледате. И така, това беше ястието, което си направихме днес. Надявам се то да ви е харесало и да решите да го пробвате. Видяхте колко е лесно, просто на предишния ден сложете да си мариновате пилешкото и на следващия ден ще може да си го направите за обяд или за вечеря. Като ако видеото ви е харесало, може да дадете по-на палче нагоре, да се абонирате за канала, ако още не сте, и да споделите видеото с вашите приятели. Като отново иска да благодаря и да хората от ферма Гората, че ми предоставиха това страхотно пилешко месо, за което използвах в видеото. И отново искам да направя един апел да посетите тяхния сайт и разгледате тяхните продукти. Благодаря ви, че гледате и чао-чао за сега!